Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники, а вие сте с канала Board the Game. Знам, че вероятно много хора ще кажат, не е ли прекалено рано, прибързано, само за 500 абонати, трябваше поне за 1000 и на фона на огромния YouTube океан, пък той си е такъв и на наша територия с страшно много българи, които имат десетки хиляди абонати в тази платформа. Да, разбира се, 500, вече са над 500, за радост дори тази граница вече изглежда все по-далечна в историята, но да, това е едно много скромно число. Само че веднага ще дам обосновката, защо обявявам първия giveaway на Board Game и защо само за 500 абонати, като започвам с това, че една от максимите, които следвам в живота си е, че трябва да бъдеш щедър, за да може след това щедростта да ти се върне и да имаш своите успехи. Затова го правим. От друга гледна точка, може би в кръга на шегата, кой знае, може и да не стигнем никога до 1000 абонати, така че по-добре да си направим giveaway с няколко награди за вас още при 500 и малко повече абонати. И също така, последната седмица беше изключително динамична за нас в канала Board the Game, тъй като имаме над 200 нови абонати, първото ни видео направихме с над 1000 гледания, с над 100 харесвания, едни чудесни резултати, за които дори преди година, когато започнахме, не сме вярвали, че ще успеем да постигнем толкова бързо. Сега ще кажете, една година си много време. Така е, само че в рамките на тази една година ние не сме работили постоянно, най-вече заради липса на време от моя гледна точка. И затова имаме общо сбор на вероятно 3-4 месеца, в които сме вършили работа по канала Board the Game. Тоест, за това време да постигнем 500 абонати не е никак малко и ми се струва, че е една добра цифра. И съответно благодарим на всички вас, защото пък вие ни давате мотивацията и с много хубави думи, и с чудесните отзиви, които получаваме, давате ни мотивацията да продължаваме наистина да отделяме време, да правим качествени неща, без да ги претупваме. Понеже говоря за нас в множествено число, веднага ще попитате, хем си ти, хем сте вие, какво става? Разбира се, говоря така, защото моя основен помощник, друга основна движеща сила в канала е брат ми, на когото също благодаря. Понякога така се получава, че аз съм му помощник, той е основното техническо лице. Двамата се справяме в тази битка и наистина се забавляваме. Надявам се, че се вижда и от всички вас. Затова искаме още при 500 абонати да направим нещо ползотворно. Разбира се, това движение в последната седмица се дължи на един човек също, на когото искам да благодаря. Това е Боби от канала Fan Sector, когото сигурно съм повечето от вас познават. Ако не го познават, задължително трябва да му станете абонати, но след последното ми гостуване при него, отново той успя да насочи някакви хора към моя канал. Оттам се получи раздвижване с броя на абонатите с над 70 човека само за ден и в такива моменти и ние се чувстваме напълно задължени да започнем да правим нещо. Сменихме концепцията, това се вижда, вярвам, от всички. Вече видеята са на български, не на английски. Би било много хубаво да си следваме принципите и идеалите. Дълго време за това нямаше видеа на канала, защото искахме да продължим така, както с идеята, с която започнахме, но трябва към момента да изоставим, защото по-добре тази скромна студийна в кавички постановка да се използва, да не събира прах и съответно дори да не пречи, да я впрегнем, да я използваме за нещо, да правим видеа, отколкото на канала да няма нищо и съответно да има ни абонати, които да не знаят реално за какво са се абонирали. Така че за това и сменихме концепцията и се надяваме съответно, пък и виждаме, че има някакъв резултат. За момента ще караме народния си език, който ние много обичаме, особено аз, така че в крайна сметка нямам нищо против, а и така мога да ви разказвам много по-интересни работи. Надявам се, че са такива и като анализи, и като истории, като много неща на канала Board the Game. Стига толкова с обясненията, не искам да дотягам с много говорене точно в това видео. Към giveaway, към трите награди, които сме подготвили за тези от вас, които успеят да ги спечелят. Разбира се, всичко ще се случи след жребий, след малко ще обясня правилата, но те, разбира се, много типични за всички подобни инициативи, които са предприемали хора в YouTube или къде ли не. Обещах ви още във видеото за Rangers, приказната мечта, превърната в реалност. Линк за него трябва да намерите някъде тук около мен в точно този момент. Обещах ви в него, че една от наградите ще бъде оригинална връзка на турнира Лига Европа, по случай именно все пак и финала между Рейнджърс и Айнтрахт Франкфурт, който отново казвам, че е на 18 май в Севиля, не на 25, както няколко пъти казах във видеото, но извинете грешка, така че това е една от наградите, оригинална връзка на Лига Европа, на която може да се закачи абсолютно всичко. Ученическа карта, някакъв пропуск, какво ли още не е. Ако искате, може да си закачите и личната карта, в крайна сметка, ключове, лични документи. Може да е много полезна и е много приятна с тези цветове, с черното и оранжевото. Страхотно е. Останалите две награди са доста по-типични. Това са книги, като съм избрал една футболна и една спортна. Абсолютно личен е избора, не е случайен. Първата книга е на колегата Теодор Борисов, Как цар футбол превзе България. Тя е страхотна, с, както пише и на заглавната страница, на
корицата 50 истории за най-великата игра от България, как се е появила тя у нас и така нататък. Признавам, че дори не съм успял да я прочета цялата, но съвсем скоро, когато ми остане време, ще го направя. Чел съм откъси и те са много занимателни, вълнуващи, изключително любопитни, интересни и много бързо се потапяш в книгата и се чете изключително бързо. За феновете на футбола това е безценно произведение. Поздрави за Тео Борисов, който е сътворил тази книга. Наистина се е справил прекрасно. И втората книга, която също влиза в този giveaway, е Открито, автобиографията на Андрей Агаси, която съм имал удоволствието да прочета, както и мога да кажа голяма част от моето семейство. Страхотно тук Андрей Агаси описва, дори не самия той, разбира, че с помощта на приятел, който му помага за написването на книгата, но описва целия си живот и за мен не просто успехите на тенис корта и това, което е постигнал като тенисист, но и най-вече всички психологически битки, които трябва да проведе в рамките на кариерата, живота си, особено мен ме впечатли начина, по който дори когато е бил световен номер едно, изкачил се на върха в световната ранглиста, той не е чувствал удовлетворение. Имаме моменти, в които наистина би бил готов да спре с тениса още от малък. Изобщо в такава книга човек може да разбере колко труден е живота на спортистите. За нас всичко изглежда прекрасно. Страни, пари, блясък, скъпи коли, скъпи имоти, пътувания по целия свят. Всичко изглежда феноменално, но всъщност зад този пейзаж, зад завесата, която е изпълнена с блясък, с златисти елементи, има наистина хора, чисто човешки същества, които страдат като нас, имат емоции като нас, тези, които се считаме за по-обикновените, но ние сме еднакви като тях и всъщност те много често страдат, както я си го обяснява, за това, че изведнъж, видите ли, те се превръщат в нещо повече от обикновените хора и това не им се харесва и е трудно за приемане, така че сигурен съм и тази книга ще ви бъде много интересна. И сега набързо, какви са правилата? Тъй като много пъти казвам, че канала Board The Game не е чисто футболен, да, по-чести са футболните видеа, тъй като все пак много хора се интересуват от това. Аз имам най-добър поглед заради работата си над футбола, но съм фен на страшно много други спортове. Затова една от книгите е спортна и ако имаме други случаи с giveaway, ще продължа да раздаваме и спортни книги, и спортни артикули, не само футболни такива. Но за това искам от вас, от тези, които искат да участват в томбулата ни, просто да напишат коментар с това кои спортове харесват, на кои спортове са големи фенове. Не само на футбола, може да напишете каквото решите, какво следите, как сте започнали да следите тези спортове. Ще ми е много интересно да чуя вашите мнения, за да ви предизвикам. Ви казвам, че освен футбола, аз едно на ръка съм хамбалист, т.е. това е голямата ми любов в спорта, заедно с футбола и хокея на лед. Това са, може би, трите основни спорта. Оттам насетне, още от ранна детска възраст гледам страшно много спортове. В последните години постоянно следя колоезденето. Невероятно е, надявам се скоро да ви покажа едно видео за едно съперничество, което не бива да пропускате, но трябва да ми остане време все пак, за да го подготвя и както трябва и то да бъде полезно за вас с интересни неща. Гледам снукър, баскетбол се случва когато ми остане време, разбира се, когато и волейболните отбори, особено националния на България, има своите силни моменти. Също гледам да не пропускам нито един футбол. Там продължаваме с моторните спортове, Формула 1, MotoGP, тъй като изключително много харесвам мотоциклетите. Имам мотор, карам мотор, така че това е една от причините да следя и моторните спортове толкова внимателно. И още много-много други неща. Когато има олимпийски игри, гледам да не пропускам нищо. Така поне беше в тинейджърските години, вече е много по-трудно с напредването на живота. Но ето такива неща искам да чуя. Как сте се запалили по спорта? Кои спортове, освен футбола, разбира се, може да говорите и за футбол, но кои спортове освен футбола харесвате? И след като напишете този коментар, тъй като снимам видеото днес на 9 май, това е понеделник, а видеото ще излезе в вторник сутринта, т.е. давам ви време до петък вечерта, до петък срещу събота в 23.59, в петък официално затваря нашия прозорец, но не трансфера, на този, който може да се включите в нашата игра с коментар. След това в събота още ще изтеглим томбола и тримата печеливши ще получат коментари под своите коментари, които напишат под това видео и там пък вече ще ви обясним как да се свържем, как да направим контакт и да получите своите награди. Това е общо взето, отново огромно благодаря на всички, които ни подкрепят, за всички хубави думи и надяваме се, че ще продължаваме да ви радваме с някакви неща. Не се взимаме много насериозно. За това обаче пък искаме още от самото начало да се отблагодарим по някакъв начин с нещо скромно, не е нещо великанско, но да се надяваме, че това и за нас ще бъде допълнителна мотивация да продължим да работим. Продължавайте да бъдете с нас, да гледате нашите видеа. Ще се радваме, ако разбира се, споделите това видео, ако го разпространите и сред други хора, това е ясно, че ще ни помогне допълнително. Чао и до нови срещи в Board The Game!